Здравейте, скъпи приятели на SkyZapper! В това видео ще ви покажа как да записвате програми на третият команден бутон на Запера, за да си ги пускате от там. За моделите с Wi-Fi. За целта предварително съм свързал един запер към рутера, където се намирам. Отваряте браузъра, който ползвате и пишете IP-то, което вашият рутер е дал на запера ви. В моя случай това е 192.168.7.137. Трябва да напишете и 6-цифрения пин, който можете да намерите от вътрешната страна на кутията, в която сте получили запера. Това е моят 6-цифрен пин. Можете да го запазите, ако не искате да го пишете повече. Така, влизаме в менюто програми. И за да запишем програма, след което да я пускаме от третия команден бутон на запера, си избираме някоя от програмите. Ето в това правоъгълниче се извършва въпросното записване. Как става то? Като чукнете, да речем, започваме от червен 1. Можете да запишете и на червен 3. Можете да запишете в зеления сектор. Това зависи само от вас и от вашето желание. Ако искате да запишете друга програма, избирате следващата програма и я записвате отново където пожелаете. Така, сега ако искате да си пуснете програмата за атипична пневмония, трябва да натиснете два пъти третият команден бутон на запера. С първото натискане ще запуснете първата записана програма на червено коронавирус SARS версия 2. Тъй като няма записани програми на червен 2, 3 и 4 и на зелен 1, с второто натискане ще се пусне програмата записана на зелен 2. Ако искате да премахнете записаните програми, трябва да влезете в самата програма, както съм в случая коронавирус SARS версия 2. Чуквате върху нея и тя се премахва. За да премахнем атипичната пневмония, трябва да влезем в нея, чукваме и тя изчезва от записаните програми, които може да пускате от третият команден бутон на запера. Очаквайте и следващите ни видеа. Благодаря за вниманието и до скоро!